Добре, пичеве, реших да направя още едно такова видео, т.е. това най-вероятно съединени в едно, защото просто една реакция ми беше някаква такава да почне да вика да се кефи, малко по-така хладнокръвно го прие, ма както и да е, все пак го зарадвахме. Сега се разбрах с още един пичага, ще видим за какво ще каже. Просто е, че той иска аз да джойна при него и нещо ми мирише малко, ама... Ще видим. Пиша. Да видя. Чуваш ли ме? А? Чуваш ли ме? Да, залезох. Добре, пичове, той ми пише по месенджер, защото във Фейсбук се разбрахме с него. Ма, добре. Добре, сега си спускам войсчета. Викаме, че той не си го е бил пуснал. Пускам го и аз. Ние ще видя какво ще стане. Добре. Connectвам. Като с другото момче ще направя. Ще го помоля да ги взема първия аз. Ало? Ало? А, що но... А, добре, чуваш ли ме? Yeah, you wish. Echo. Не можеш ли тук да говориш? Ма не можеш ли да говориш? Ми колко искаш? I'm still the best. Let's make some noise. And
list dead. Не стой, песе малка, и какво ми предлагаш? Ми на мене по-ми беше зор за Silver Ore. Моето най-силно менче е Джако Лънчера 106 Power. Чакай, чакай, ще крафна, дай ми permission. Ще бирна. Ще ми дадеш ли permission? Чайте, пичуй, той мачи на мачу. Не си е пуснал вечето. Чуваш ли ме? Да, чувам те. А, какво можеш да дадеш, нали? Еми, не знам, значи... Не е само permission да бил на купче, това ще ти дропвам да видиш. А, чакай сега, какво беше? Чакай, че от PlayStation е много бъркано. Escape, и Escape... От PlayStation съм, няма Escape тука. О, чакай, ми не, то аз съм от PlayStation, ама... Аз си дадох. Клавиатура. Дал ли си ми? Аз съм с контролера, да. Мале, как е обеква? Еми, така стака те играеш мишки клавиатура. Не бе, не, това ми е, защото съм на село. Така. Ето тъма ще ги сложи тя. Добре, ми, аз мога това да ти предложа. Значи и главно малкайт мога. Кое? Може да го дропнеш да видя. Ето къде ще седи отзад. Колко такива можеш да ми дадеш? Много имам. Не, защото аз не съм стигнал още до това място, от което мога да ги взимам и в момента имам 0. И се прецаках, защото си апгрейднах меча. И сега ми е с много 4 мулфа. А, ти можеш да взимаш от 34 нагоре, мислите, вече получаваш от 34 нагоре. Може аз това не го знах. Ама едно от и, значи, аз мога да ти дам, нали ти казах, имам 268 Silver Ore, 167 Copal, имам много Rocket Launchery, меч, който е 73 Power, и някаква простия това. А Sturdy Parts, имаш ли Sturdy Parts? Какво беше това? Еми, Sturdy Mechanical Parts, 3 звездички трябва да е. Имам си... само 9. Добре, значи, искам ти Mechanical Parts. Колко си Warrior имаш? Че не чух. 268. Добре, 200 си Warrior. За 101 Malkite. Съгласен? 120. И ще ти дам Rocket Launcher също. Не, виж аз какво имам, не ми трябва Rocket Launcher. Аз имам също нещо, обаче не съм го апгрейдал изобщо едно слабо. Моето е 106. Какво? Ма това от карта ли ти или някой ти го е дал? Не, един пичага ми го даде. Имам и Нептурно. Това беше то другия скар, нали? Да. Мисля, че да. Не, оръж имам. Имам и базукавате 82 Power.
Еми, как ще го направим, защото вчера се опитах да трейдна за малачи теории и тоя пичагата дропна само едно. И смисъл не се вижда изобщо колко дропаш или колко такова. Да, мен се опитах и мен ме скамат. Аз затова не тръгвам първи. Ако искаш... Давам ти 50, нали от... Не, ще ти дам 10 Silver Ore. И ти ще ми дадеш примерно 5 малачите и после ще ти дропнем всичко и ти ще дропнеш всичко, защото не съм сигурен дали... Дали не, те познавам изобщо и... Е, в групата може да питаш за мене. В смисъл, тръстът съм. При малко трейднах, пак получих малко. Мога ти кажа, ако искаш точно име. Да питаш. Е, не, това не ме вълнува всъщност. Окей, в смисъл, при малко... Добре, 120. Да, 120. За 209, нали? Да. А, чай бяха тези, нали? Да. От тук не виждам. Okay. Майче, да. Стърди пише на тях. Да. Окей. Okay. Беста сигур. Ето, това е. Е, не може първо да ги взема. А, защо аз първо не взема твоите? Мен ме е страх, ме... Еми и мене е за това. Виж, ти видя, че ти ги дропнах, мисъл ти като видя и като тръгнах ги взимаш, видя бройката на тях, нали? Само на стърдито видях. Е, Silver Ore беше пред него. Както и да е, бяха 200 точно. Ако искаш, мога ти снимам. Добре, ето ти... 50. Вземи го и ми даваш твоите после. Ето ти 100. Окей. Okay. Ай, добре, дропни другите 70, нали? И аз ти дропам всичко малко се е тука. Чай са ръсти повече, добре. Ето. Окей. Okay. Вчера всъщност снимам клипче. За YouTube. Супер. Де факто много не ми трябват тия материали. Ами... Идеята беше да видя дали ще ме скамнеш. Видях, не, ме аз не съм такъв, просто... Ме е страх някой друг да не скамне, защото вече два пъти го направиха, обаче единия път си взех. Тръгнах в неговата база и той тръгна да ми едитва под краката, обаче си взех това и направо лепнах. Е, да. Другото е, ако тръгна да те скамва, директно го кикваше го е твое. Е, да, обаче проблема е, че никой не иска да ти дойде в базата, сещаш ли се? Окей, значи ето, връщам ти ги. Не съм и завърт. О, благодаря ти. Моля, ето. Ето ти наградата. Да, и повече. Нищо. Ето, 200, ай, точно. Това ти е наградата. Мерси, че не ме скамна. Благодаря много. Няма защо. Това. Просто е така трябва и това, че ще ти го дам. Мерси. Добре, ако искаш, мога да ти кажа как го е това, аз не мога. Събнеш. Не го ползвам това, зени го. Окей, okay, мерси. Не те разбрах? Ако искаш, мога да ти кажа как ми е канала да се събнеш. Напиши ми го и ще го направя. Окей, е така. Добре, мерси много. Е, няма проблем, не скамвай. Няма, не съм по това. Окей, аре. Чао, пичага. Чао.